Продължаваме напред до 12. Бъдете с нас. Ирена Тодорова, доцент Милен Любенов са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. И с вас продължаваме да нищим политическата картина. Първо искам обаче да се фокусираме на тези прогнози, които се чуват от други ваши колеги и политически наблюдатели за евентуален проект на президента Румен Радев. И то не просто евентуален, понеже темата сме я говорили, я говорим вече от може би 2 години със сигурност има. Поправете ме, ако греша в сметката. Но вече в конкретика, още на есен, да видим как Радев напуска президентството и участва в едни още извънредни парламентарни избори. Всъщност, така, темата отново се вдигна на дневен ред от самото негово изявление. Ако продължават с безпринципните коалиции, прощавайте, рано или късно, такава алтернатива ще се появи, заяви Радев, когато гласува вчера. Госпожо Тодорова, какво мислите вие? Сериозна ли е вече заявката? Ами, има, разбира се, очаквания да се появи нов президентски проект, особено след тези резултати, които наблюдаваме от вчера до днес. Очевидно има вакуум, очевидно има протестен, но умерен вот, не непременно този, който виждаме, че се отлива в по-малки радикални десни популистски партии. Така че един проект на Румен Радев би могъл да запълни без проблем тази ниша. Така че това не трябва да ни изненадва. Ние в момента виждаме една сериозна криза на политическото представителство и на политическото лидерство изобщо. Т.е. търси се нов политически лидер, какъвто очевидно би могъл да бъде до голяма степен и Румен Радев. Доцент Любенов? При нови предсрочни избори тази есен, вероятно. Аз не изключвам такъв вариант. Оставка на президента, който ще обясни това с тази продължаваща вече няколко години политическа криза, с ниското доверие в политическите партии, с ниското доверие в институциите. И когато има търсене, очевидно е, че има търсене, а няма предлагане. Още повече тази активност, която видяхме вчера, го доказва. Един такъв проект може, според мен, да мобилизира голяма маса от хора. И при една по-ниска избирателна активност или избирателна активност, каквато видяхме от тези избори, дори да спечели изборите. С абсолютно мнозинство. Аз мисля, че един такъв проект има потенциал да постигне 1 милион гласа. Защото, само да не забравяме, това искам да кажа, преди 2021 година всички избори в България се печелях от партии с над 1 милион гласа. В момента победителя ГЕРБ, победителя на изборите, вероятно ще има под 0,5 милион гласа. Разбирате ли за каква сериозна криза става дума? ГЕРБ са загубили вероятно около 150-160 хиляди гласа в сравнение с изборите миналата година. Така че в някаква степен това е и пирова победа. Така че това показва, че политическите партии в България са в съществена криза. Политическото лидерство, както каза госпожа Тодорова, е в сериозна криза и има търсене. Търсене на най-различни алтернативи, дори и екзотични, както го видяхме вчерашния ден. Замислих се за друго. Защо един проект на президента Радев би могъл да успее, според прогнозата и на доцент Любенов, и на вас, и на други политически наблюдатели? А същевременно обаче се дава и аналогия с други президентски проекти, които не успяха. Те дори не преминават вече и 4%-овия праг. Ситуацията е кардинално различна, според мен. Още повече, че Румен Радев имаше няколко пъти възможността да управлява пряко държавата. Тоест, можем да кажем, че хората са виждали истински какво може той да направи през съставяне на редицата служебни кабинети. Освен това, в действителност се появяват нови кризи. Нали, ние виждаме един съвършенно различен дневен ред в Европа. Ние сме нали, в война Украина и Русия. Тоест, има съвършенно различни кризи, които предпоставят нов тип политическо говорене и нов тип политическо лидерство. Така че ми се струва, че Радев умело успява до момента да балансира между разломите, които има в обществото и да налага някакъв алтернативен дневен ред от този, който мейнстрим партиите и традиционните партии налагат до момента. И предполагам, че това ще донесе допълнителна мобилизация на избиратели. Доцент Любенов?
Съвършено различна е ситуацията, сравнявайки с предишни президенти. Знаем президента Желев, имаше такива опити, президента Първанов с АВВ. Но сега ситуацията наистина е много-много различна и от гледна точка към доверие към настоящия политически елит като цяло, към сегашните политически партии, които са парламентарно представени. Ето виждаме всички парламентарно представени партии губят гласове на тези избори. Може би малко качва Има такъв народ, но това е друга тема. Така че в една такава съвършено различна ситуация няма как да остане вакуум в политиката. Така че президента може да изиграе тази роля, но ако не е президента, пак ще се появят някакви други политически предприемачи, които ще предложат политическа алтернатива. Независимо в коя част на политическия спектър е. Защото в момента в България има средни и малки по големина партии. Ние нямаме голяма партия. Това е нещо нетипично за българската партийна система. В България винаги е имало доминираща партия, или когато се доближавахме до двупартиен модел, тогава имаше две партии, които печелиха по над 1,5 милиона, по 2 милиона избиратели. Сега сме се свили до там, че партията победител прилича като подкрепа на нидерландска или на партийна система от изключително фрагментираните европейски демокрации. Нещо, което е отклонение от традиционния за България партиен модел политически. Ще бъде ли повод за допълнителен заряд и осъществяване на конфигурация в 50-я парламент именно тези думи на президента Радев за алтернативата? Той самия казва, плащат ви с президентски проект, за да направят сглобката. Има ли резон в това? Има, разбира се, но аз си мисля, че Борисов и Пейски ще направят всичко възможно да съставят кабинет, тъй като в момента, в който се стигне до нови предсрочни избори, това наистина ще е пагубно за всички партии в момента парламентарно представени. Те си дават ясна сметка за това. Ако сега ГЕРБ губят, Милен каза преди малко, повече от 100 000 гласа. 160 000 гласа, то на едни предсрочни избори през септември сигурно ще бъдат много повече, с още 100 000 отгоре, така че те нямат полза от това да не съставят кабинет. С други думи, ми се струва, че този ефект на нов политически субект ще бъде малко отложен във времето, тъй като ми се струва, че ще бъде съставено правителство. Доцент Любанов? Аз също мисля, че ще бъде съставено правителство. С какъв хоризонт? Това вече е по-сложен въпрос, на който никой не може да ви даде отговор. Борисов и Пеевски, казва госпожа Тодорова. Няма друг вариант. Правителството ще бъде между ГЕРБ, ДПС и вероятно с подкрепата на Има такъв народ. Сега това може да бъде етикетирано отново от някаква форма на експертно правителство. Така че чисто публично ще бъде представено под някаква форма, която да има така най-малък обществен негативизъм. Въпреки че то не може да бъде скрито, това ще бъде коалиция от ГЕРБ и ДПС. Аз също изключвам варианта да се стигне до предсрочни парламентарни избори, защото тогава резултатите ще бъдат катастрофални за съществуващите политически партии. И мисля, че всеки един рационален актьор, ако българските политици мислят рационално, аз имам съмнения дали го правят наистина, то ще направят правителство. На едни следващи избори ще има ли изпаднали партии от настоящия политически терен? Ами зависи кога са изборите. Аз предполагам, че една партия като Величие може би няма да намери място в един следващ парламент. Зависи как се държат Има такъв народ, ако консумират власт едно, ако останат в позиция е друго. Дали ПП и ДБ ще останат заедно също е ключов въпрос. БСП? Мисля, че БСП, пак казвам, твърде много неизвестни, но ми се струва, че БСП ще остане в парламента. Сигурно ще има и там спад на гласовете, но в момента спекулирам, нали, тъй като не знам каква била констелацията към този момент. Разбира се. Прогнозите по отношение на възможността за експертен кабинет, в сила ли са?
толкова осезаемо, колкото, например, един редовен кабинет между ГЕРБ, ДПС и трета формация. В случая говорихме за Има такъв народ, но възможно и друго. Експертен кабинет ще бъде просто един етикет, който да скрие реалната коалиция. Но българските избиратели много трудно могат да бъдат излъгани. И това го видяхме. Тук обаче говорим за по-широка коалиция. Изключвам такъв вариант. Изключвам вариант БСП да подкрепи такова правителство. Изключвам вариант също ППДБ да подкрепят такова правителство, ако наистина са разчели посланието на техните избиратели, както вчера написа един от лидерите на коалицията. Чуваме ви, ако са ги чули, вероятно наистина ще бъдат опозиция. Но в крайна сметка и миналата година чувахме всякакви обещания, пък се случи нещо съвсем различно. Така че нека да изчакаме следващите дни, да чуем реакциите, да видим финалните резултати все пак. Още 65% са преброени протоколите и тогава вече ще можем да правим други коментари. Финално изречение. Аз няма да се изненадам, ако Величие също не подкрепят тихо малко определен тип политики на един кабинет между ГЕРБ и ДПС. Те вече дават такива заявки апропо. Така че има формула, около която да се заиграе едно бъдещо правителство. Благодаря ви много за този анализ. С него слагаме точката на днешното издание на Твоя ден, уважаеми зрители. Гледайте емисиите новини на Нова и на Нова Нюс. Информираме ви за окончателните резултати. Последно при 64% обработени протоколи. Очаквам да има промяна сега в 12 в новините. Новините следват с вас. Нека да се видим утре точно в 9. Хубав ден!